Healthy Morning продължава. Възможно ли е да спортуваме без да постигаме желаните резултати? Колко важни са функционалните тренировки? За това ще говорим в следващите минути с фитнес инструктора Иван Василев, който е в студиото заедно с Юли Тонкин. Познавате го като предприемач, като човек, който се е заел да помага на останалите да живеят по-добър живот. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. И аз благодаря, че сте при нас. Как се познавате? Всъщност, как се запознахте? Как започнахте да работите заедно? В предварителния разговор ми разказахте, че така сте си взаимно полезни, но да обясним и на зрителите защо. Ами, окей. Аз ще започна. Здравейте на всички. С Иван се познаваме от много години, но много години все едно ме беше страх да започна да тренирам при него. Много години сме приятели, много години ме беше страх да започна да тренирам при него, защото си казвам, той ще има някакви огромни изисквания. Той е в толкова добра форма, как ще го стигне и така нататък. Истината е, че в един момент се престраших. Започнах преди да съм готов, направих това действие. Какво означава преди тогава, да сте готов? Ами аз не бях все едно готов да започна при него, защото си мислих, че ще е много трудно, че ще е много тежко. Истината беше, че когато започнахме, нещата ескалираха. Моята енергия ескалира, нещата просто, моят живот буквално се промени. Всички събития ставаха по-лесно, имах много повече енергия. И тогава естествено си казах, добре, защо не се сети по-рано? Така че набързо казано това е нашата това. История. Аз съм му супер благодарен за това, което направи за мен, защото наистина това е първият треньор в живота ми, който успяхме да постигнем такива резултати без никакви контузии, без никакви травми, без никакви рискове здравето ми. Преди колко време се случи това? Не вашата среща, а преди колко време вие започнахте да тренирате? Престрашихте се да започнете да тренирате? Вака. Ми ние с тебе се познаваме от 2012-та и тогава Юли беше на една първата тренировка, която аз водех. Съответно там бяха така доста повърхностни нещата и през годините така имахме шанса да работиме откъснашно, но през последната мисля година и половина някъде вече се хванахме здраво, в случая Юли се хвана здраво за мене и поехме по пътя към здравето и функционалността, защото Юли е човек, който той като цяло се раздава много, не само в работа и в личния си живот, обича да тренира много, има много хобита, кара ски, сноуборд, бяга и въобще във всяка една сфера. И това, което започваме да работим е по-скоро той да е функционален, не просто да има мускули, не просто да изглежда само добре, а да може да прилага своите умения както в бизнеса, в работата си с хората и така и в общо взето в своите хобита. Това много излиза от просто фитнеса, упражненията, защото се превръща в начин на живота. Преди години, може би 2-3 години, не да това ми звучеше нали, като някакво клише. Иван казваше, ние тренираме функционално, нашия метод е много по-различен и така нататък. Аз казвам, да, окей, те всички казват така. Аз го гледам един такъв супер здрав, най-добрият атлет от всички. Но реално погледнато чак сега разбирам какво имало предвид. И всъщност започнах да разбирам, когато започнахме да работим заедно и с него, и с екипа му. И това да си функционален, това не е клише. Това всъщност е най-красивото нещо, което може да се случи на човек. Аз в момента се чувствам буквално 10-15 години по-млад. Аз не можех да правя някакви елементарни неща. Аз не можех да си пипна пръстите на краката, въпреки че вдигах всички тези тежести. И функционалното трениране, нещо, което той много по-добре ще обясни от мен, е нещо много по-различно от това, което се случва в България при другите тренировки. Да обясним какво означава функционално трениране. Аз, доколкото разбирам, това е стимул и за да водиш по-здравословен начин на живот, да си по-мотивиран, да си, ако щеш, по-добър в професионално израстване. Да, специфичната дума функционалност означава да има пренос в дадена сфера. Това е специфичната дума. Но понеже Functional Bodies, това, което ние правим, ние сме холистична система и залагаме не само на движението, залагаме на храната, на възстановяването, съня, хидратацията, въобще как да сме по-добре в собственото си тяло. Тук не говорим само на повърхността, да извадиме плочки и да имаме добро тяло. Не, че това не е супер, това е супер, но това е първия слой. И повечето хора се хващат за него. Това обаче, което ние правим, ние искаме да дадем, освен тези начални стъпки или човек просто да се чувства добре с собственото тяло, да израсне и да види своя потенциал. В случая при Юли той има изключително голям потенциал. И той самия още не може да го реализира и да го осъзнае.
но аз го виждам. Аз го виждам във всеки един човек. И това е моята мисия още далечната 2010 година, когато се започнах да се занимавам с, в цялата индустрия. Исках да дам на хората повече просто от това, което те имат нужда. Виждах ги, че те могат много повече и по някакъв начин почнах да структурирам цялата система, така че да надгражда. Какво означава да си функционален? Означава, когато отидеш да играеш с детето си или отидеш да караш ски и играеш футбол, не да си скъсаш кръстната връзка, както се случи при масово голяма част от хората. Работя съм с много хора, които именно това ми се оплакват. Добре да е, аз уж нали тренирам, цял живот съм тренирал, отивам, карам ски, играя футбол, баскетбол или каквото и да било, хоп, някаква контузия. И често се случва това, защото не сме функционални. Това не е ли по-скоро симптом на обездвижването? Може да сме обездвижени и като цяло и да сме нефункционални. Може да тренираме доста и пак да не сме функционални. Така да ти го представя. Аз преди се движих много, но се движих по начин, който не ми носи резултатите, които имам в момента. Тоест, това в момента дори ми помага изключително много в бизнеса. Аз в момента имам много повече енергия от преди това, защото той ми каза, окей, при теб трябва да работим за това и това и това и това и това. А как се преценява за какво точно трябва да работите с определен клиент, когато дойде при вас? Много хубав въпрос. Именно тук това, което е може би най-голямата ни сила, ние правим всичко индивидуално, спрямо нуждите на дадения човек. Аз съм обучаван от различни системи и ни от най-добрите треньори в света. И това, което те ми казаха е, винаги гледай човека индивидуално. Какво имам предвид? Когато Юли дойде, той имаше цели, да кажем, да става супер здрав, голям, екшен герой. Така да кажем. Имах и коса, между другото. Имаше и коса. Не, няма коса. И беше... Тя след тренировките. Да, да, да. Това беше цената, която трябваше да платя. Той каза, ще бъдеш много функционален, само че ще се случи и нещо лошо. Ами той искаше да плува добре и аз се казах да се отървам от косата. За по-лесно. Да. Да, в общи линии той имаше едни визии за тялото си, обаче аз когато видя тялото как се движи, какви лимити има в обем, в сила и къде са слабите звена, да кажем храната, съния, възстановяването, тези неща също са много голяма причина хората да нямат енергия. Всички сме го чували това клише, искам да има енергия, Юли по неговите събития постоянно говори на хората да имат висока енергия, за да могат да правят успехи както в личен план, така и в бизнеса. Но енергията е нещо, за което трябва да се грижим всеки ден, още от сутринта. Ако си мислим, че ще направим някаква лесна програма и ще влезем веднага в енергия или ще направим някакво неща, да, това става на момента, но за да може тя да се култивира и да расте и ние да подобряваме това нещо, то трябват навици, стъпки и системна работа. При вас какви са разликите? На начина на трениране дори? Или начина, по който изглежда един ваш ден? Знаеш, Неда, при мен тренировките с Иван и с екипа му са много добри за мен, защото това е едно от малкото места, където аз съм напълно подчинен. Имам преди, аз съм там служител. Той просто казва да правя нещо, аз го правя, аз там не задавам въпроси, не мрънкам. И за мен е много ценно аз да имам... Иван не е просто мой треньор, той е мой ментор. Има огромна разлика между треньор и ментор. Треньорът е човек, който ти казва напри 10 клека, напри 15 набирания. Не. Аз гледам от него какво той прави, с какво той се храни, как той се движи. Аз не отивам при него само да тренирам. И е много важно в нашия живот да вземем не треньор, а да вземем наш ментор. И Иван е човека, от който аз всъщност гледам как искам да се грижа за мой истински дом, за тялото ми. Как зрителите, които ни гледат сега и, например, част от тях смятат, че водят много здравословен начин на живота, че тренират усилено, имат някаква физическа активност, не са лишени от това в ежедневието си, как обаче да разберат, че не са функционални, както го наричате ви? Ами, вижте, в моята глава аз имам едни стандарти за хората. И те са доста високи. Въпросът е, че ние, както Юли в бизнеса и въобще в неговите среди, той иска да вдигне хората на следващото ниво, на следващия стандарт. А това е нещо много важно. А какво се опитвам да кажа? Моите стандарти, да кажем, за здраве са тук, на повечето хора са тук. И няма нищо лошо в това. Всеки човек има, как да кажем, програма от приятелите си, от семейството, от религията, как да се храни, как да се движи, кое е хубаво и кое не. Въпросът е, че когато човек започне да работи собственото тяло, мине през хранителни планове, започне да разтяга, започне да тренира системно 3-4-5 пъти в седмицата и това го прави ден след ден след ден, той опознава по-добре себе си. И в този път на самоопознаване човек разбира по-добре от какво е направен и вижда, че
някакви лимитиращи неща, както в физическия аспект, така и в менталния аспект, изчезват постепенно. Именно това е една от причините. Юля в момента се занимава с супер много неща, от сутрин до вечер. Кара ски, после фитнес, после сауна, после една консултация, втора, трета, едно събитие, четвърто. Общо взето има между 12 и 14 часа ден, който е плътен. И това тук не го казвам просто да се хвалим. Това стана благодарение на всички тези навици и стана естествено. То, разбира се, е голяма машина и като него, нали, са малко хората, но въпреки това всеки един човек може да вдигне собствената си енергия много, много, много повече. Когато отидах при него, когато започнахме да тренираме, моите стандарти бяха ето тук. Неговите стандарти бяха тук. И се случи един сблъсък на световете, където той ми каза какво трябва да правя и аз му казах, е да бе, това е невъзможно, няма това никой не може да го направи, той дойде направи го, нали, показа ми го. И когато се сблъскат два стандарта, всъщност това, което се случи, аз реших да остана с този човек и буквално да се хвана здраво за този човек. Защо? Защото аз постепенно вървя нагоре и дори в някои сфери започвам много леко да го доближавам, което аз истински се гордея. Вече изглежда чак толкова невъзможно. Да, точно така. И много е важно да се хванем здраво за човек, който да ни държи винаги на по-висок стандарт. Защото повечето хора се хващат с хора, които ги държат на по-нисък стандарт. Повечето хора отидат в фитнеса с техни приятели, които са с наднормено тегло. Хайде да хапнем по една баничка. Това тук няма как да се случи. А като цяло за начина на живот, дори не само за тренировките, такива ли са по-голямата част от хората, с които вие се срещате? Имат по-нисък стандарт или по-скоро вярват, че не могат да надскочат себе си, да постигнат нещо повече от това, което вече са постигнали? Аз лично се срещам с толкова много хора и всички хора, с които аз се срещам, някой казва, ти си в един балон или така нататък, всички хора, с които аз срещам, те искат едно нещо. Да отидат на следващото ниво, те знаят, че могат да постигнат повече, те искат да се развиват. Така че знам, че не всички хора са такива, но аз се срещам предимно с такива хора. При мен е нужно да има желание, защото когато има желание, има начин. Когато няма желание, има оправдание. Откъде обаче трябва да дойде мотивацията? Според вас. Мотивацията е следствие от работата. Повечето хора чакат да се надъхат и да се мотивират, за да започнат. Ние започнахме преди да сме готови. И това е заглавието на новата ми книга. Започни преди да си готов, защото мотивацията е наградата за свършената работа. Ако трябва да бъда напълно честен, не всеки път ми се ходи в залата. Не всеки път ми се правят упражненията, които той ми казва. Даже повечето пъти, ако трябва да бъда напълно честен, те не ми се правят. Обаче, начинът по който се чувствам след това е уникален и феноменален. В момента, между другото, след това интервю съм в радиото, имам една консултация и след това имам тридневно събитие. И това е благодарение на нещата, които правим, на възстановяванията, които правим. Повечето хора дори не мислят за това нещо. И много хора ме питат, Юли, как си толкова продуктивен? Ето този човек се грижи за това нещо. Може ли тези тренировки да бъдат открити онлайн? По какъв начин могат да са достъпни или трябва хората да са ваши клиенти, за да им покажете точно как да ги правят? Да, ние като цяло имаме много голям канал в Facebook и съответно там разпространяваме голяма част от нашата информация. Functional Body е нашия канал. Там имаме купища безценна, първо е безплатна информация, напълно безплатна и всеки един човек може да стартира още от удобство на своя дом. Нещо, което, как да кажем, благодаря на така наречената пандемия, ние стартирахме 2020-та и ето благодаря на този човек, който ни помогна и ни стартира, как да кажа, още ние преди да сме готови. Точно това, нали, и за книгата ставаше на въпрос. Това, което го е написал в тази книга, реално ние го изживяхме през 2020-та и съм му изключително благодарен за всичките усилия и въобще за това, че успя да ни накара да се открием към света, към многото хора. Защото аз през последните 10 години съм работил само с такива специални клиенти, както Юли, имам още други клиенти, които са общо взето, работим едно на едно и всичко е персонално. Но видях, че цялото това знание, вместо да го пазя само за тях, има начин как да го достъпват и повечето хора. И затова създавахме канала, след което, разбира се, започнахме да правим и програми, различни онлайн програми, които хората вече те са готови, искат да влезат на по-високата енергия, искат да хванат ментор, искат да са в група с други хора, които имат сходни цели. Особено, както за мъжете, така и жените, много е важно да имаме среда. Юли създава една невероятна среда по неговите семинари, която хората наистина обожават. Това се опитваме и ние да правим среда с хора, които искат да тренират, да се хранят здравословно, въобще да мислят не само за седмица-две или за лятото, а да мислят за години напред да са здрави.
Има ли обратна връзка? Какво ви казват хората? Винаги ли се получават желаните резултати? Ами да кажа, аз в началото бях много скептичен как въобще ще се получат нещата в интернет. Той Юли тук е големия виновник да преобърне цялото колело и аз да започна да работя с така хората. И това, което ми направи впечатление, че въпреки, че бях много скептичен в началото и си викам, това няма да работи така, обаче се оказа, че не е точно обратното. И това ме накара да повярвам, че мога да помагам на хората и от разстояния. И от камерата своя дом, и онлайн тренировки, и с различни програми. И наистина има много добри резултати. Разбира се, персоналният контакт е най-доброто. Тук не го отричам. Но в интернет може да направим чудеса само от вкъщи. Защото истината е, че имаме опция. Да тук седиме. Спечелихте много хора. Да. Само от вкъщи, пред екрана на компютъра. Каква е обратната връзка от програмата, от метода? Какво е методът всъщност и обратна връзка от хората? Да, програмата метод 2047 е възможно най-елементарният начин да влезем във форма. Ние какво правихме? Решихме да дадем най-лесните стъпки и човек да започне да се движи. Разбира се, наясно сме, че това е само началото, но пък е едно невероятно начало, защото всеки иска да има резултат. Всеки иска да се чувства добре, да има енергия, да свали някои излишни килограми и въобще да засияе. И това сигурно нещо... всеки се демотивира, ако няма желания резултат в кратко време. Точно така. И затова направихме супер лесна, 14 минути на ден тренировки, може да си храниш каквото искаш в рамките на 7 часа и това в 21 дена. Повечето хора свалят между 3-5 килограма само за този период. И честно да кажа, има някакви хора, които дори спират да ги болят, кръст, врат, рамене, нещо, което аз не съм... И то вкъщи, да, и аз това не съм го очаквал въобще. Страхотно. Предполагам, че спечелихте още последователи, защото звучи наистина много лесно, за кратко време, по-малко от месец, с такива резултати. В последните минути сега... Това е сега... само началото, искам да кажа. Това е само началото. Това е метод, който да положите първата стъпка, но при всички положения... Трябва да се продължи. Да, това е моето виждане за нещата. И точно тук идва следващият ми въпрос. Започни преди да си готов. Защо хората се отказват или пък защо остават на пътеката преди да се откажат? Кога са по-мотивирани за целите си да продължат? Причините са много. Причините са много и това виждам, че огромна част от хората търсят причините. Защо се отказах, защо не мога да продължа и така нататък. При мен лично и това много подробно го не просто описвам, има стъпки по стъпки в новата ми книга, аз при Иван не мисля какво трябва да направя, как трябва да го направи, какво трябва да стане. Единственото нещо, което трябва да направя, е да отида до залата. Това е единственото нещо. Когато залата бе затворена, тренирахме вкъщи. Но много мислим и малко действаме. И това е основна причина. Това е основна причина нещата да не ни се случват. Хората понякога толкова много анализират. Но не е въпроса дори за отговора, защото този отговор ще е концептуален, той ще е ментален. Нещо много интересно. В книгата, за която ще ни кажете кога да очакваме да излезе, сте посочили четирите думи, които винаги провалят действието. Аз за това ви питам, кое е това, което ни отказва от действието? Така е. С това всъщност и започва книгата. Книгата вече има в предпродажба. Хората могат да я намерят в интернет, има в предпродажба. Това не значи, че е готова, но ще е готова след 2-3 седмици, ще е готова книгата, но сега хората могат да вземат с автограф в предпродажба. Книгата се казва, започни преди да си готов, как да спрем да отлагаме и да започнем да действаме. Четирите основни думи, които винаги ни провалят, са аз това го знам. Всеки знае с какво трябва да се храни, с какво не трябва да се храни. Всеки знае... че има нужда от движение. Всеки знае колко е хубаво да отидеш да караш ски в планината и колко е полезно това за тялото ти. Въпросът е, че много често ние не правим нещата, които знаем. Ние знаем, че когато си вземем треньор и когато този треньор е адекватен треньор и когато ние се раздаваме, ние ще постигнем резултати. Ако го слушаме. Ако се раздаваме спрямо него и ако го слушаме. Така че всеки човек трябва да се запита, щом го знам, правя ли го? И ако си каже не го правя, значи трябва честно да си каже, аз тогава не го знам. Защото ние знаем само нещата, които правим. Нещата, които не ги правим, ние ги разбираме концептуално, но не ги знаем. Коя книга подред ви е това? Шеста книга. Тази книга Щастие. Тази книга, това е петата ми книга.
Започни преди да си готов е шестата ми книга. Пандемията ли беше момента, в който се вдъхновихте да я напишете? При мен няма такова нещо като вдъхновение. Това вдъхновението, и това го описвам много подробно в новата книга, вдъхновението е... Вдъхновението е съвременното оправдание за това, защо не започваме. О, аз нямам вдъхновение. Как да се вдъхновя да напиша книга? Аз много искам да стана писател, но нямам вдъхновение. Аз много искам да влезна в перфектната форма и да имам енергия, но не мога да се мотивирам да тренирам. Юли, ти не ме разбираш. И това вдъхновението е оправдание, което често хората използват. Аз какво правя? Аз блокирам часове. С Иван имаме блокирани часове. И независимо какво правя, тези часове те не принадлежат на мен. Тези часове принадлежат на мястото, на което аз искам да стигна, версията, която аз искам да бъда. Така че тук не става въпрос за вдъхновение, става въпрос за работа. Добре, много ви благодаря. Времето ни свърши. Започни преди да си готов. Новата ви книга, която вече може да бъде намерена в интернет, а съвсем скоро, вероятно и в книжарници. Да, много скоро ще бъде във всички книжарници. Много ви благодаря за това гостуване. Изключително полезни съвети дадохте на зрителите на Healthy Morning. Иван Василев и Юли Тонкин бяха мои гости. Това е финалът на днешното предаване. Останете с програмата на Code Health TV. Довиждане!